Защо никога не трябва да си мълчите на по-големите, например 1 или 2 години по-големи от вас и винаги трябва да си им отвръщате със същото? Когато аз бях 8 клас, например, аз не се обличах скандално, но пак привличах супер много внимание. В смисъл, аз мразех дънки, мразех сака, мразех такива неща. Обличах си се само с анцузи, което знам, че повечето му не може да го повярвате, но наистина е така. Но просто някакси пак аурата ми беше толкова хубава, че много хора ми завиждаха за нея. Обаче в 9-ти клас почнах вече да се обличам малко по-близо до стила си в момента, нали? Не напълно. Но да, и един ден бях... Един ден бях облечен с едни дънки и една такова светеща риза. Не светеща, просто лъскава. И едни 12-класници минават и вика се да ти ми се смеят. Те са цяла групичка. Мале, май намерихме костюма за бала. И аз казвам... И аз, нали, гледам, викам да отговоря ли. Те се продължават да ме гледат и си казвам, ще му отговоря. И им казах, да, но ваше трябва да е 5 размера отгоре. При което усмивките на лицата им много бързо замръзнаха. Поставих си ги на място, така че хора, да, нали, уважение към по-големите, но това са ваши набори. Така че, какво уважение към тия ботове, при условие, че те са залобени. Няма изобщо да се съобразявам с такива селянчета, така че никога не се съобразявайте с такива смешни. Бай-бай!